طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Какво означава мирач? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мирач означава стълба. Това е нощта, в която Мухамед Мустафа Расулюллах, салялаху алейхи веселем, бе пренесен в небесата и отведен на незнайни за човечеството места. Това е станало през 27-та нощ на месец Реджеп. Мираджът е известен в първия аят и керим на сура Исра. Заблудената еретична група Мутезиле не е успяла да проумее как за един миг пророкът, салялаху алейхи веселем, е посетил Дженета, Джехенема и много непознати за хората места. Казвайки да се приеме мираджът, се равнява на това да се придаде локация на Аллаху Теаля. Те са отхвърлили съществуването на мираджа. В отговор на това може да им се каже, че Аллаху Теаля е разговарял и с Муса, алейхиселям, на планината Тур. Възможно ли е тогава да се твърди, че планината Тур е мястото, където Аллаху Теаля пребивава? Разбира се, че не. Праведните мюсюлмани, които ще влязат в Дженнета, също ще видят Аллаху Теаля там. Но Дженнетът също не е мястото на Аллаху Теаля. Той е пречист от това да се намира на определено място. В книгата Кавал ул Фасъл се казва следното: за да ни покаже някои свръхестествените неща, породени от безкрайната си сила и величие, с първия аят на сура Исра, Аллаху Теаля ни известява, че е принесъл Мухамед алейхиселям от Мекка в Кудис. Думата Исра, т.е. мирач на арабски, не може да се тълкува като сън. Думата Исра се тълкува нощно разхождане в будно състояние. В знамението, нещата, които ти показахме по време на мирач, сторихме едно фитне за хората. Думата фитне тук се тълкува като изпитание. А изпитанието е възможно само когато човек е в будно състояние. Ако разказаното от пророка ни алейхиселето веселям беше сън, никой нямаше да приеме това за нещо неестествено. Наред с това, ако Ебу Бекър радиалаху анх не беше дал своята подкрепа за това събитие, той не би могъл да достигне високите степени, с които бе известен. Невярващият, че Расулюллах алейхиселям бе пренесен от Мекка до Кудис, би станал кяфир, т.е. неверник. Източник: книгата Бахр. Пренеслият Расулюллах, салялаху алейхи веселем, за няколко секунди от Мекка до Кудис е Аллаху Теаля. Защо той да не може да го пренесе и на по-големи разстояния? Съмняващи се в силата на Аллаху Теаля са единствено неверниците. Нашият любим пророк разяснява мираджа последния начин: качих се на бурака, коня от Дженета, който ми бе даден, и пристигнах на Бейтул Мукадис. Завързах го за халката, на която бяха завързали своите коне и другите пророци, след което влязох в месджида, изпълних 2 рекята намаз и излязох. Джебраил донесе 2 купи. В едната имаше шербет от Дженета, а в другата мляко. Избрах млякото. Джебраил промълви: избра подходящото за сътворенията. След това ни въздигна до първото небе. Пред небесната врата се чу глас: ти кой си? Той отвърна: аз съм Джебраил. Чу се: кой те придружава? Той каза: Мухамед алейхиселям. Отново се чу: той изпратен ли е вече като пратеник? Джебраил отвърна: да. Небесната врата се отвори. Срещнах се с Хазрети Адем. Даде ми селям и отправи дуа за мен. Издигнахме се на второто небе, където се проведе същият разговор. Небесната врата се отвори. Там се срещнах с 2 синове на 2 сестри, Иса и Яхя, Исус и Йоан. Те също ме поздравиха и направиха дуа за мен. Възнесохме се на 3-то небе. Отново се проведе същия разговор. Небесната врата се отвори. Там видях Хазрети Юсуф, пророкът Йосиф. Той също направи дуа за мен. Въздигнахме се на 4-то небе. Отново се проведе същият разговор. Вратата се отвори. Видях Хазрети Идрис, пророка Енух.
И той отправи дуа за мен. Издигнахме се до петото небе. Отново същият разговор. Вратата се отвори. Видях Хазрети Харун, пророка Арон. Той също направи дуа за мен. Въздигнахме се на шестото небе. Същият разговор, след което вратата се отвори. Видях Хазрети Муса, пророка Мойсей. Даде ми селям и ми направи дуа. Въздигнахме се на седмото небе. Отново се проведе същият разговор и вратата се отвори. Видях Хазрети Ибрахим, пророка Авраам, който се беше облегнал на Бейтул Маамур. И той отправи дуа. Видях Бейтул Маамур. След това Джебраил ме заведе на Сидретул Монтеха, границата, най-близката точка, до която могат да достигнат създанията до Аллаху Теаля. Аллах заповяда да се извършват по 50 времена на ден задължителен намаз. Върнах се при Муса и му разказах. Той ми каза: поискай от господаря си да ги намали. Общността ти няма сили за това. Имам опит в това. Срещнах се още няколко пъти с Аллаху Теаля. Най-накрая моят господар заповяда. Заповядвам извършването на 5-кратен намаз за фарс. За всяко време има по 10 севаба. По този начин времената намаз стават 50. Този хадис и шериф по смисъл е поместен в сборника Муслим. Все чист е онзи, който пренесе своя раб през една кратка част на една нощ, от Масджиди Харам до Масджиди Акса, чиято околност сторихме благословена, за да му разкрием някои от нашите знамения. Наистина той е всечуващ и всевиждащ. Да ни е благословена нощта, Мирач. Потърсете ни на Zeno App. Радио Ислям. Спокойствието, което търсите,